Здравейте! Аз съм Мирбой! Аз съм Пчелката Пицуй! И днес ще играем много яки неща с Пепи! Само да игра Майнкрафт. Да, много така. Сега ми така, да, знам. Не, тук не гледай. Така. Кой е скайпа ли, не? Махни се какво е, окей. Малко да знаеш. Аз съм ти пуснал и екран на Майя. Къде е сървър? И след малко ще дойдем. Така. Искам да ви рекламирам този канал на Шудахекс. Искам да го посетите, защото има 17 000. А тук има повечко. 17 000, бе. 17 000 абоната, а в другия му канал има 66 000 абоната. 66. А в другия му канал има 17 000. Ами да, ти рекламираш толкова неизвестни. Да. Това е да. Така че идвайте тук. Идвайте на Heaven. Сега на момента не разбрах. Дидо. Мирбой е слаб. Пепи 15 е слаб. Не, Дидо. И пак ще се върнем след много маничко. Пак се върнахме и сега ще играем в някой сървър. Не е слаб. 1.9. Мъкни. Така, пак сме тук, защото той... Ония там. След малко ще му затворя. Много бавно пиша. Логин. Аз съм вече точно да кога, защо бе? Аз гледам. Патета. Мира, това е сладкото, Мира, Аз този сървър много не играя, дама. Така, влезохме тука. Ти пък какво гледаш, бе? Откъде гледаш, бе? Откъде гледаш? Тук съм. Малко доста прекъсвания има в този клип, ама Пепи нещо не се чува. Не се чува, бе. Аз го чувам, ама вие не го чувате. Не се чува, бе. Толкова някой го гледа този клип. Вече си играем. Как се е запомня? Само да. Чакай. Няма на клик. Не започвам да Кажи ми. такова на 1.8. И следвам. Пак съм тук, бърза почивка. Влизаме тук. Какво? В пустите не може да се играе. Опа. Лешо. Ами ще играем. Я не рано. Спри мен да говориш. Аз пак не се чувам, бе. Какво става? Бът. Ще играем малко Skywars. Малко Skywars? Гостем си. Патата не се чувам. И ще се върнем когато започне. И почваме след 10 секунди, 5 секунди, 4 секунди. Почваме. Чувам ли се? Пак не се работа, бе. Какво става, бе? Я говори. Колко? Ама ти защо се чуваш?
Абе, тук само един час ли има, бе? Соня там сега ще отида да го пребия. Брат, как си, брат? Опа. Не. Може да се бих един. Как сте, брат? Джунгла. Джунгъл. Как ме бутнаха. Мазно. Изчакай, вскачай направо. Не, чакай, сега ще ми кажеш Майнкрафт. Да знаете, че ще си говоря с Пепи, ако не го чувате. Чуват ме, бе. Ако не те дема. Той да видите колко пари има, точки има, добре има, убийства има. Няма напред. Имам 7 бе. Добре. 7 точки. Точно. И като добавиш една осмичка и... Отзад. 78. И още една нула. И още 3 нули. И стават 788. Ти не можеш бройваш, бе. Става 795. Не е така пък. Застанем по меню версията. Аре, да. Утре ще излизаме ли? Къде? Благодаря. Аз утре съм сит. Добре. Ами, нещо като... Бе... За турнир. Не. Колко искаш да сте горе? Ами... 12. Ти в колко беше? Ти в колко се облече и стана и таковата? Ами, ядох такова. Накова. Отидох, не закъснех. Защо пиеш кола, бе? Не пия нищо. И ти каза, аз седох, тук не кола, да. Какво бе? Нещо си връчил. Аре, да тихо ти е, тихо. Аре, да влезе ли пък ти, бе? Дива пък ти. Не си духаш микрофона. Ау, гръмнаха ми слушалките. Добре. Маса и на клипа ще чува, сега ще го паузна. Тук съм. Аре, бе, ти влезе ли вече? Айде, сач. Ква? Скачай. 3, 2. Ау! Не знам що. Ау! Чакай. Така по-добро ли е? Почти също това, честно казвам. Сега ти това духа. Айде, развали ми се микрофона. Пепи! Чувам ли се? Ами малко само, да. Опа! Така чуваш ли ме? Малко само, да. Сам фулка с най-хубавия меч и брадва. Аз съм много неопит. Къде си ти? Знам, видях. Аз сега ти идвам. Па не, аз не съм баба. Айде, телепоявай се, че... Имаш ли някакви по-опи неща? Ми не. Не само това имам. И той. Братото може.